Здравейте в празничният 21 май, денят на Константин и Елена. Честит имен ден на всички празнуващи с пожелание за много здраве и много щастливи моменти. Имаме си и именник за гост днес. Кой ще бъде той и какво ще видите в следващите 60 минути? Останете с нас. Днес в предаването. Deep Zone Project в пълен състав и с една от мисиите си. Да дават нов живот на златните български хитове. Ще ви разкажем повече за глинотерапията и ползите от нея. А на финала ще празнуваме имен ден с неповторимия Тити Папазов. Едно различно интервю и много неразказани досега истории. Започваме! Гледайте ни! С музика започваме днес и с едни млади и талантливи хора. Вижте кои са те! Много ми е приятно да кажа добре дошли на Ева Мария, Дани и DJ Деян Соло от Deep Zone Project. Здравейте, банда! Здравейте! Много усмихнати и много позитивни. Как се чувствате? Много добре. Много добре. Супер. И всъщност много рядко събираме така тримата за интервюта, защото да. Обикновено някъде някой е от студио, другия е друг град, но днеска решихме така да те уважиме с пълния пакет. Ама се казва. Не можеш да, така, да пропуснеш моето търпение, с което се въоръжих. Колко да, време ви дадах, за да се съберете. Да. Преди да започнем да си говорим за музика, ще попитам Ева как е бебето? Кой го гледа? Добре. Ще излъжа, кажа, че е лесно. Изобщо не е лесно, защото аз реших много бързо да се върна на сцената. Някой път си казвам дали не избързах, но в крайна сметка това е моята, както се казва, първа любов в музиката. И мисля, че ако човек има желание, ще намери начин да ги съчетае нещата. Добре е едно сладко малко момиченце, което определено е наследило цялата лудост и може би певчески възможности мои. Така че, ако не стане певица, аз ще я взема за гимнастичка, не се притеснявай. Между другото, аз много искам така, да в тази сфера, винаги съм си мечтала, така че след няколко годинки ще се чуем по телефона. Да. Между другото, това е нашия китарист Дани, той има афинитет към гимнастиката. Случва се, да. По-скоро към майките гимнастички, нали? Не към бъдещите гимнастички. Много се радвам, че сте ми гости. Така, една нова светлина давате на българската музика, възраждате стари златни хитове. Да започнем първо от там,
как дойде идеята? А ние още при 15 години бяхме започнали тази програма, в която така си поставяхме за цел да осъвременим някои от най-емблематичните песни на България, като ги вкараме в по-модерно звучене, така че отново да влязат в дискотеките, като както знаете, нашия стил е по-танцовален, по-дискотечен и просто искаме да направим денс-версии на някои от вечните песни на България. И тогава бяхме започнали още и с една българска роза и вече те станаха над 40 песни, които така осъвременихме с нашия дипзонски звук и продължаваме да го направим, защото мисля, че това така много добре се отнася за хората, особено за малките поколения. Забелязахме, че някои от по-малките поколения буквално научават за тези емблематични песни от новите версии, когато ги чуваме в клубовете. Именно това ще те питам, колко от тях са познати на младото поколение и ги приемат добре след с тази промяна и колко всъщност те първо ги чуват някои от подрастващите? Ами с кой успяхме се говорили? Ами между другото, ние откакто започнахме да правим тези, нали, аз съм отскоро, както се казва, в групата. Скоро сме. Скоро доста време, да. Но когато всъщност аз забелязвам, че доста от, нали, говорим отново за майките, изпращат клипчета на своите деца, как пеят емблематични български песни в наши версии, което е доказателство, че наистина по някакъв начин даваме един нов живот, рестарт на някоя песен. Да, тя е вечна, но за съжаление. Така, малките деца нямат... Родителите не запознават много добре децата си с старата музика, която е, нали, казвам стара в кавички. Златната музика. Златната, да, точно така. Защото в крайна сметка музиката тогава е с уникален текст, уникална музика и просто ние решихме да направим дидо, разбира се. Просто повече хора да научат за тези песни и младото поколение. И доказателство с тези клипчета, които получаваме постоянно, че децата ги пеят. И това е много хубаво. И много често, между другото, искат симбеците, за да може да се явяват на различни конкурси с тези песни, което е просто фантастично. Миналия петък даже бяхме в Хисаря на частна партия, влизаме в един ресторант да хапваме и някакъв човек от никъде идва. Mm-hmm. Не помните ли, бяхме се видели това на искал ни инструменталите, симбеците. И там в някакво читалище, там къде пеят с някакви хора, показва ни клипчета, как си пеят песните. Това е по-бързо достъпният начин към младото поколение. Чрез златните хитове, но възродени не само по друг аранжимент, ами спяти от ново поколение. Ми представени по нов начин, с временното модерно звучение, модерно с бичове, Скоро това е един от начините, защото в момента в този океан от информация, в който сме обстрелвани от всички социални мрежи, от телевизии, някои песни все по-трудно си преправят път през този информационен океан и достигат по-трудно до хората. А когато има някакви такива подходи, нали, когато тези песни звучат и в клубовете, в дискотеките, по радиостанциите наново, така хората ги научават, нали, някои ще ги шазамват си ги, да. Намират и оригинала последствия, което е много готино. Между другото, на световната сцена наблюдаваме в момента, че се възраждат старите хитове, които са били от едно много старо време с емблематични, както се казва, диджеи, правят нови ремикси. И това си е тенденция в момента. Деверестарските парчета в момента всички са... Да, но диджей Диан Сол го е направил много преди това, така че може да вземе... Да взимат пример от вас. Абсолютно. Ето са Девид Гета, или Гета, както му викат. Значи това е един от големите глобални хитове. Това Амблу, нали, това е един хитове. По-добре не пей, молете. Сега излезе What is love, baby don't hurt me. Сега са най-новите. Кое е ужасно? Не бе, нещо продължавай. Аз в момента маркирам само. Ти чакай, аз да запея да видиш тогава какъв ужас. Това са най-големите световни хитове, човек. Най-големите, където ги пеят, нали, тинейджери, които някои те ги знаят. Да. TikTok, това ли е връзката с младежта и с новото поколение? Доста парчета те първа гръмват от TikTok и оттам нататък стават хитове. Не е като преди. Излиза песен. А добре, всъщност това ли е нещо, което ви кара вие да гледате какво те искат и вие да влизате в техните желания, но малко с препратка от малко, може би, как да се изреза, освен от миналото, с нещо по... Така да им действа на израстването по-положително, като вкарате едно минало, което има някаква стойност, а не това, което всичко в момента няма стойност. Ами, значи тя темата е много дълга, но по принцип ние този проект сме започнали още когато нямаше TikTok, не държа да отбележа. Така че
Не това ние да седиме морите да, да представяме. Просто ние тогава ни дойде така още при 15-та, че повече години. И освен, че възраждаме и български хитове, ние имаме и много наши въвлеси на световни, глобални хитове. Взели сме даже разрешени и права да ремиксираме Роби Уилямс, Мадона, на Майкъл Джексън имаме наши вещи, на ACDC. Всичко това нещо е качено в нашия YouTube канал, така че може да ги видите. Но това е един от начина. И не на последно място, слушайки сега, нали, като преработваме някои песни, ние слушаме текстовете. И си казваме, леле, това са страхотни, силни текстове, които все по-рядко ги слушаме сега в новите авторски песни. Нали, с малки изключения. Точно поради тази причина искам сега след следващия ми въпрос да пусна един хит, който вие възродихте. И това е именно Среща на щурците. Но преди това искам да ми отговорите само как, поръчите ли обратна връзка от Кирил Маричков? Как в неговите очи, уши е новата модернизация на песента? Да, ние преди да пуснем официално тези версии, нали, всичко си го официализираме, чуваме се с оригиналните промоносители, авторите, в случая наследниците на музиката и с самия Кирил Маричков, който също е съавтор на тази песен. И между другото изпращаме и записа, за да го одобрят. Защото... Преди да го пуснете. Да, защото между другото има един случай, сега аз не знам дали трябва много да го казвам, няма да споменавам група, песен и така нататък. Направихме една песен, която по принцип и на нас не ни звучеше добре, защото има и такива, колкото и да е добра една певица, има песни, които просто колкото и да се опитваш, те не стават. То не е до певицата, просто не търпи самата песен да се пресъздаде. Такива промени. И с женски вокал. Та имаше една такава въпросна песен, опитахме се да я направим. Пуснахме я и на хората, които се е създали. И те не я харесаха, но и ние не я харесахме. Да. Нали, нека няма... да пуснем сега нещо, което вие харесахте и вие сътворихте. Продължава и нашата среща. Страхотна музика, много динамична. Благодарим. Тези аплодисменти са за авторите, изпълнителите, оригиналните, които са сътворили това ценно културно наследство, което ние само препредаваме напред към поколенията. А какво друго предстои да увековечите? Авторски песни или златни? За златните, питам след това и за авторските. Сега влизаме в една серия малко авторски песни, защото в крайна сметка ние може да и композираме, но гледаме да ги редуваме, след като издарахме, нали, среща. Всъщност Светът е за двама също беше следваща песен, която направихме в наша дипзонска версия. Тони. И на Тони. Както и на Тони, както преди. Страхотна песен, да, наистина. Която също клипирахме.
Да. Сега за лято сме подготвили две авторски много хубави денстопалки с много хубави текстове. Много различни. Много разиграни. Както и един видеоклип, който заснехме на Пунта Кана. И затова ще чак да те питам, но така и така ти започна да говориш. Да. Разкажи ми, защото дочувам интересни неща. Там изкарахте доста време с други изпълнители. Нова година, мисля, че бяхте там. Баш, една седмица. Да, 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 бяхме в Доминикана с щатите. Бяхме в Майами, в Доминикана. Имахме да участие заедно с други български изпълнители. Беше много хубаво и съчетахме полезното с приятното. И заснехме един музикален видеоклип на една песен, която бяхме подготвили още тогава с идея да пуснем това лято, защото тя е много лятна. Заминахте с идеята да го снимате там или на място се роди идеята? Не, предварително всичко беше организирано. Така ми се отворили екип, който наехме от щатите, да. Да. И се получиха доста добре нещата. Поне така мисля аз. Мисля, че се получиха доста добре. Колко ще го видим? Сега средата на май месец. Някъде към края на май. Така че буквално за лятото ще бъде горещо. И много хубава емоция. Ева там пее на испански. Испански да, много ще отива, освен добрички акцент. И испански акцент е много добър. Да, пее на испански добрички там. Да. Лесно ли научи текста на испански? Ох, не е много лесно. Така беше ми леко трудничко, защото в крайна сметка не съм испанка. И да, личи се, нали, че не съм испанка. Имаше хубава помощничка от страната на Милените. Да, която да направи всъщност текста. Но тя ми каза, че имам добро произношение, което за мен беше окей, добре, но има какво ще се желая. Много по език, между другото. Но, имаш най-важното, че имаш българската луда кръв, която отговаря на испанската, така че би трябвало... Да. Някой танц, испански, бърз. Ох, да. Ема загътнете нещо, де. Ох, ами той има толкова много неща, че... Ще ви загатнем палми, море, готвим. Бял пясък, партита... Саксофонист, не, трупетист, така... Синьо небе, това е общо. Да. Обаче това са райски гледки, защото аз от детството имах един фототапет, който беше, е така, палми, някакъв океан. А ти помниш ли... Тези тъпети бяха основно на Дженифър Лопес с пабите с океана отзад. Всички ги имаме, да ти кажа сега. Да, това са тези фототапети от нашето детство. Обаче аз като малък, нали, никой не съм си представил, че в един момент ще се озова в този фототапет. Но най-интересното беше, сутрин беше май. Да, така, сутрин. Вече и към зазоряване. Дали, по дяволите, аз току-що сбъдвам една детска мечта, да се намирам в моят детски фототапет. Ама ни бяхме влезли в водата, в океана си, като вече към лягане. Много красиво. И той само се обръща. Не, това нищо има в детската стая. И даже си направи снимка и после някакви снимки, други беше набрал. Точно, да, наистина. От тогава го осъзнах, така че наистина трябва да си вярваме в мечтите. Вижте, 22 години, откакто е основана групата Deep Zone Project. Така, кажи ми сега, 22 години, сбъдната мечта ли са? Какво се промени за всичките тези години? Ами да, ние сбъдваме общо взето всеки ден част от тези мечти. Поставяме си нови хоризонти, но определено така благодарни сме за всичко, което ни се случва. Ето има турнета в Штатите, Пунта Кана, къде ли не сега, живот и здраве, ноември месец, очертава още едно турне в Штатите. Така че всички тези моменти, които ние сме на сцената и изпълняваме нашата музика и виждаме хубавата реакция и енергия в публиката и усмивките, това може би най-голямата награда за един артист. Така че общо взето на всяко едно наше участие, всеки един концерт, ние сбъдваме по една наша мечта. А каква е формулата за правене на хит? Няма формула. Наистина няма формула. Сърцето да бие. Защото някакъв път правим някаква песен, казвам, леле, това ще е тотален хит. Пускаме, нищо не се случва. Някакъв път викаме, тая песничка е окей, примерно, и ще направим видео, ще заснеем, ще пуснем, каквото стане, тя пък вземе, че гръмне. Така че няма точна съставка. Да, и ни очудва. Между другото, ние нашата песен Българка, която така мисля, че ще остави едно наследство в българската музика. Не защото Deep Zone сме я написали, примерно, или нещо този сорт. Просто тя има много красив текст. И музика, да, и абсолютно, да. Всъщност тази песен, Дидо и Дани, аз винаги съм го казвала и ще продължавам да го казвам. Дидо и Дани не искаха да пускаме тази песен. Казаха, тази песен не става. Не, лекичка. Но аз, разбира се, като една жена, която има шесто чувство, каза, хора, това нещо остане в историята на българската музика. Дидо каза в едно интервю, че си ударил джакпота. Тази песен. И я кажи. Кое е? С българка ли? Да. Така ли?
Кое Дино? Интервю я дай повече детали? Е, сега не съм си го записал по наистина, това е една от най-ударните песни в нали, така, новата ера на Deep Zone. Просто тя, тази песен на всякъде, където изпълняваме, прави фурор. Имаме стотици клипчета как деца, хорове, да, пеят тази песен. Дай сега бяхме в Габрово, на едно училище имаше парти. И три момиченца излязаха, ние искаме да изпълним тази песен. Окей, идвате с нас на сцената. Бам, ударихме и те изпяха на живо тази песен, а по много интересен начин. И конкурси за красота използва тази песен също доста така. Често, да. И в България, и в чужбина. Има патриотичното в нея. Вие пеете за възстановяване красотата на българките. Наистина, така че тази песен се чувствате поздравени всички българки по целия свят и продължавайте да красите този свят. Красиме го, за какво да правим. Доколкото е възможно, да. Въпреки, че света много се дърпа напоследък, нали, така да бъде украсяван, но не трябва да се отказваме. С кой световен изпълнител бихте желали да направите някаква песен, дует, кавър, каквото ще да е? Дидо е по тази част. Мечтали ли сте си в тази насока, като си говорим за мечти? Наблюдавам творчеството на Дейвид Гета, диджей продуцент, защото той е много, така, много умно действа в продукцията си. Аз лично бих искал с него да направя нещо. Аз не бих отказал да ти кажа така, да съм едно вокалче лекичко. Да, ще отказал надолу. Ти леко да подпреш с китарката. Как, може би да, това е. Но иначе нямаме някакви фикс идеи, защото, вижте какво, не трябва да сме чуждопоклонници. Това, че примерно има Роби Уилямс, че има някой, това са просто хора, които са били на това място в точното време. Но тук и в България, нашите малко парченце, има толкова много талантливи хора. Със сигурност може да нямаме следващия Майкъл Джексън или Роби Уилямс или който да е. Аз пожелавам да имаме следващия поне Васил Найденов или Штурците или нещо подобно. Ето, трябва да си тачваме нашите таланти, защото наистина, ето, Васил Найденов, това е от ранга на Майкъл Джексън. Просто Майкъл Лили Джексън е имал щастието да бъде роден в една съвсем друга територия, където нещата са много по-развити като пазар, като икономики, маркетинг и така нататък. Но така че ето, трябва да си гледаме нашия си терен, нали? България си живяваме по наш начин на тези наши мечти. А пък ако имаме, нали, ако е писано да гръмнем в глобален мащаб, нека да бъде. Прино, първоначалният ни разговор започна с това, че вие възраждате и така ги нарекахме златните хитове, вечните хитове. Защо онези хитове в онова време се запазват, а към днешна дата толкова не натежава музиката, както едно време оставила следи? Между другото, много интересен въпрос. Ние също всеки ден си го задаваме. Защото в България има изключително талантливи хора, изключително талантливи музиканти, които правят качествена музика. Но някак си, ще да кажа клиента, но то не е клиент. В смисъл публиката вече много се очаква много твърде големи очаквания. Сякаш има от изпълнителите. Излиза някакъв клип. Примерно ние сме дали хикс пари за някакъв клип, песни. Но не се оценява така, както трябва да бъде. Защото има море от информация. Излиза. Всеки ден излизат нови артисти. Всеки ден излизат нови песни. И просто хората свикнаха. Ами добре, слушаме тая песен. Утре ще излезе нова. Дай да видим следващата. Тоест това, че всичко е презадоволено, да, и за потребителя, не ми идваше думата, да, и за децата в нещо време, защото това пречи за израстването. Казваме му фастфуд, както на храната, да, така и на музиката. Точно така, с много кратък срок на годност. Макар че има и някакви парчета, още е рано да се каже, но според мен времето ще покаже след 15-20 години, може би ще има някакви парчета, които ще останат, обаче може не може да кажем да сега кои са. Да. А добре, не смятате ли, че по-младите изпълнители се опитват просто да задоволят потребността на сегашното поколение, да, а не за това какво ще остане. Защото надали едно време Васил Найденов, като е започнал да пее, си е мислил на кой точно тази песен ще му годи на ухото. Просто е правил това, което иска. Това е въпрос на време. Тогава са били едни времена, сега са други времена. Най-добре да питате него. Това е въпрос. Със сигурност се отговаря много пъти на този въпрос, да, но вече да направиш нова песен и ново видео не е чак толкова ексклузивно. Да. Тоест има студия, тогава нямаше. Аз сещам, даже и ние като започнахме, даже като направихме някои от първите песни, хората казаха, бре, те не звучат като български. Това беше голям комплимент. Нали? Ела, Ice Grey, още първите ни песни, DJ Take Me Away, нали, с Евровизия. Като те и до ден днешен звучат, нали, така конвертируем и спрямо сегашния саунд. Нали. Но сега вече е много студия, много опции, които хората могат да правят музика, така че, за съжаление, музиката не стана чак толкова ексклюзивно изживяване.
освен когато не се случи нещо, не съм някаква сензация, хората да усетят, нали, артиста, когато той е искрен към публиката и да се намерят себе си в тази музика. То това е най-важно. Хората да намират себе си в тази музика и така да им дава готина емоция. Готина емоция оставихте вие в нашето студио. Днес е Константин и Елена. Поздравяваме всички празнуващи. Ви изпращам с вашата песен Българка. Благодаря ви много за поканата. Успех! Неделни нюанси продължава с репортерските минути. Заедно ще разберем повече за глинотерапията и как тя помага на концентрацията, налага търпението като навик и е спасителен пояс от злободневието. Теодор Златков ни води в уютното ателие на художничката Марта Димитрова. С керамика от 18 години, може би, вече станаха. Винаги съм била запалена по рисуването като цяло и понеже съм от Ловеч, а майка ми има школа по рисуване за деца, бях в нейната школа дълги години и после отидох да уча в Троян, където има художествена гимназия с специалност керамика. И всъщност така се запознах и с керамиката. Глинотерапия е термин, който всъщност аз сама измислих и се оказа изключително запомнящ се от хората. Освен, че звучи добре, глината е част от арт-терапията. Тя дава възможност на хората да се откъснат от ежедневието, да бъдат тук и сега, в настоящето, да не мислят за проблемите си
И всъщност глината, както всички знаем, е земята, т.е. тя ни дава връзка с земята. Заземявани, когато сме заедно и работим заедно, имаме уроци заедно, ние си комуникираме един с друг, забравяме за проблемите си. Беше забавно да направя курсовете по глинотерапия. В началото използвах социални мрежи, за да събера повече ученици. Оказа се абсолютна катастрофа цялото това нещо. И в крайна сметка реших, че моите ученици ще ме намерят и ще ми се обадят. Някои от тях искат да правят предмети за дома си, други от тях искат да изучават в дълбочина всякакви техники. И всъщност с всеки един от учениците работата е лична, т.е. аз ги питам какво искат, за да мога конкретно и правилно да ги насочвам в това, което те си представят, че искат да постигнат. Нищо трудно няма, всеки може да го прави, абсолютно нищо сложно, стига да знае как. И да има достатъчно умения и да има мен до него, за да мога да му подсказвам, помагам. Случва се да идват и мъже на глинотерапия. Даже съвсем скоро при мен имаше един ученик, който двама негови приятели му бяха подарили ваучер за урок при мен. Той си направи 2 сетчета на гранчарското колело. И беше готино, защото момчетата казаха, че всъщност всяка седмица си правят интересни срещи, в които се събират, само момчета забележете, и рисуват или се занимават с някакви такива творчески дейности. Момчетата са компютърни специалисти, хора, които се занимават с компютри доста често. Така че това е един добър начин да се измъкнат от главите си и от математиката и от злободневното ежедневие и да разгърнат потенциала си в нещо по-различно. Глината учи на търпение, защото трябва да си изключително... Тя търпи два пъти изпичане, съхнене, доста важни са тези процеси. И всъщност, предимно при децата, това е един много добър, освен че развива моторно-двигателната им система и фината моторика, ги учи на търпение. Друг метод, който се използва при работата с глина е, че буквално можеш да направиш проблем, който имаш, да речем, мислейки правиш нещото от глина и после го разрушаваш, като това е един вид... Унищожаваш проблема наяве, защото трудно е да се материализират проблемите, освен ако не ги направим от глина. Всъщност човек свиква и да не се привързва до такава степен към това, което е направил сам. Тоест да знаем, че нещата, които правим, не са лично наши, а те са нещо, което е дадено на Вселената. Редовно ми се случва да разрушавам произведения, някой път умишлено, друг път без да искам. Готиното на нас художниците е, че всъщност ако сме достатъчно креативни, от дефекта можем да направим ефект или пък ефекта да го направим дефект, както може и да се види и такива случки, но да. Понякога, когато нещо се счупи, даже при последната ми изложба беше много драматично, защото всичките ми бях подготвила керамични чинии 3 и всъщност паднаха от рафта. Рафта падна заедно с керамиката и всичко това се натруши. Аз естествено се разплаках, беше една драма и в крайна сметка всичко го залепих с злато. Има една такава техника за реставрация, много стара, японска. Кинцуги се нарича. Залепих всички парченца с злато, която пак може да се ползва и като арт-терапия. И всъщност в момента бяха първото нещо, което продадох след изложбата, което е добър признак, мисля. Художника никога не спира да експериментира.
Аз не мога да си представя да спра да експериментирам, да спра да се занимавам с това, с което се занимавам. Мисля, че хората трябва да правят това, което обичат, за да не работят нито един ден, колкото и клиширано да звучи. И съм благодарна за това, че мога да си позволя тази професия. Време е за специалната ни среща днес. За него казват, че е човекът, който не спира да говори. Често плачещ, но винаги до болка откровен. Такъв ще го видите и пред нашата камера. Искрен, емоционален и с много житейски истории, уроци и мечти. Някой ще ги каже за първи път точно в ефирът на Неделни нюанси. Той е Тити Папазов, нашия звезден гост днес. На този празничен ден, Тити, честит празник, именник. Благодаря. Си, желая ти да си все така позитивен и борбен. Ти самият какво си пожелаваш? Единственото, което всеки един човек трябва да си пожелава, когато има възможност да избира, това е здравето. Защото това е нещо, което е основата на това да може да бъдем полезни за себе си, за семействата си, за хората, такива каквито сме аз и ти, така съдбата ни отредила да сме популярни. И човек осъзнава значимостта на здравето само когато го загуби. Забързаното ежедневие, което водиме и в преседването на някакви не винаги най-правилните амбиции ни изваждат от равновесие и ни пращат в други хоризонти, което е грешка. Здраве като има, там нататък всичко е в нашите ръце да построим живота си на нас и на семействата си както трябва. Имаше една приказка, през колко много трябва да минеш, за да оцениш всъщност колко малко ти е нужно. Да. И накрая, като получиш всичко, осъзнаваш, че това, което имаш, е най-важното. Абсолютно. Въпрос на психика и това е... се възпитава в семейството през ограмотяване. Човек да осъзнае в смисъла на живота какви са основните ценности. Ти на кого си кръстен? Кръстен съм на моя дядо, който се е казвал Костадин. И който е бил доста сериозна фигура. Генерал в царска България. Естествено, при идването на комунизма минава през сериозни перипети, но популярен в своята махала, там където живял като много добър човек и това го спасява да отиде само в Белене. Да не бъде осъден от Народния съд на смърт. И наистина... Говориш с такъв респект и с такова уважение. Какво за теб е бил твоя дядо? Еми, вкъщи имаш един огромен портрет с неговата генералска униформа. Едно дете, и като бяхме малки играхме на стрижария баш. Точно така, да. И генерал е най-голямото. А в същото време синонима на генерал е нещо адски воинствено строго, а той беше мега добър човек. Невероятно. Какво смяташ, че си взел от него? Помна страшно много и помна, че всеки понеделник вкъщи имаше един миндер. Вкъщи живееше освен баба ми и дядо ми и бяхме голямо семейство. Аз, сестра ми, моите родители и на баба ми сестра. И всеки понеделник с сестра ми правихме представление. И те сядаха възрастните, баба, дядо и баба ми и сестрата. И ние рецитирахме, пеехме песни. Това ми останало от крайно съзнанието и дядо ми идваше да ме взима от училище като децата на време. И няма да забравя, че всеки път, и аз бях много палово дете, вечно ми е било страх от моите, да не ми се карат майка ми, преподавателка в Центъра за чужди езици, не минава по Поп Томов и Ангел Кънчев, по Раковска съкън да не засече някой учител да се оплаче от мен. И дядо ми винаги беше страшно земен човек. Така че човек трябва да се радва на малките неща в живота. Смяташ ли, че... Семейството, фундаментът, възпитанието от дома и респект към родителите. Това е основата за всеки един успех. Естествено, ние сме безумно пристрастни в двамата. Това, което може да даде спорта... Аз знам как работиш и колко децата гледат с отворени очи.
нас това ни е призвание. Но на всичките деца казвам едно и също. От 50 ти не може да ги убиеш и да им кажеш, че от вас ще стане едно. Но това, което ще научат от дисциплината, от спорта, е основно за всеки един успех в живота. Не аз, тя е световна теория, но аз смятам, че в живота много пъти, когато съм имал трудности, съм знал, че живота е един баланс. Когато има много лошо, ще дойде и хубавото. Не трябва да забравя, че когато е много хубаво, ще дойде и лошото. И трябва да живеем и с тази мисъл. Съдбата ма заслужено ви отредила. Голямото лице на българския спорт е художествената гимнастика. Това сте го живели години наред, много поколения, много успехи и вие получавате дори нереална картина, не знаете колко е трудно за другите, защото вие сте желани. Всяко едно детенце иска момиченце да стане гимнастичка, иска да стане Симона, Мария, Иляна, Лили и така нататък. Всеки иска да стане Христо Стоичков или Гибона или Наско Свирков и така нататък. Само по себе си името ти Константин е означава да, постоянство. Ти в какво си най-постоянен? Как се определяш? В лудостта си според мене. Нали, това е, защото такъв е денят. Ами, имам нещо, което не мога да се предам пред нищо. Думата не, не съществува. Ако някой иска да имбицира... Това е заложено всеки един спортист. Аз не знам спортист, който като му се каже не мога и той да се съгласи. Не, значи, Симона, аз безспорно трябва да призная, значи, ние го говорим за изключително ниво спортист, за човек, който не е успял. Моята голяма амбиция е да стане тренер за това, защото не съм успял. Симона, значи, къде е проблема на много добрия, на звездата? Че разбира. Той иска да ги научи и той не може да слезе малко по-низко. Но аз, като тази свръх амбиция, която не съм се реализирал като баскетболист, е преминал в това да стана треньор. Естествено, късмет, нашата професия има най-важното качество, постоянство. И трябва да проявяваш, да искаш всеки, в каквото идея човек всеки ден трябва да се учи. В каквото идея. А в спорта, в това, което сега напредва всичко, това е несъмнено. Но без късмет нищо не става. Казват, че човек първо гради името си, после името работи за него. Ти колко си съгласен? Абсолютно съгласен. И слушай, сега ще ти кажа нещо съвсем лично. Аз съм на 55 години и викам вкъщи на жена ми, стига толкова. Хората казват, 40 години работиш за името си, после името заработи за тебе. А тя вика, добре, аз нещо бъркам. Ти много давно беше на 40 години. 15 години, къде ги пропиляхме. Факт е, преди всичко през медии, аз имам едно качество, което категорично смело мога да твърда, че притежавам, нямам никакъв стрес от камера. Като малък съм се снимал филм, говоря, както говоря пред камера, говоря и в живота. Моето поява във всяка една медийна моя изява, аз съм себе си, лесно достъпен, защото съм себе си. Тази популярност много ми е помогнала. Със сигурност има и негативи, като минава червено, ме виждат всичките. И знаеш как човек може да направи Симона в живота 9 хубави работи. Ще направи едно лошо. Ще запомнят и ще само запомнят. Лошото. Това е нашата същност. За който иде? За който иде? Ние не можахме да намериме личност в България, от която да се обединим и всички да се преклоняме. Може би в някаква степен Василевски. На всеки е намерен костур в тази държава, но това е нашата народна психология. Това е да, българска черта. Да. Българин е такъв, какъвто го направи неговото ежедневие. Казва, че едно бебе се ражда като чист бял лист хартия. Така е. И както го нарисуваш. Не можеш ти да получаваш само негативизъм от всякъде и ти да цъфтиш. Няма как. А трябва да умеем да го правим. Ама ето това са някакви мигове, сега говорим, някой ни гледа, вика си бе и колко е прав и после го смачква ежедневието. Ние не си направихме ежедневието по-добро. В какъв момент смяташ, че известността ти е пречила? На светофарите. То не е да си имал избор. Няма човек, който да има приятно да бъде харесван. Но във всички случаи това нещо има и своите негативни страни, като всяко нещо, за което говорихме за равновесието и баланса в живота. Ти нямаш право на грешка. Нямаш право на грешка, защото едно нещо с лека ръка delete everything. Ходи, обяснявай, няма оправдание. Наведеш го, признаваш и няма оправдание. Но това е много вечно бързам и това е по-силно от мен. Сега смятам, че съм го изконтролирал. Клетви, работи. А с кое се гордееш най-много?
гордея се с семейството, безспорно, защото е много трудно в това изключително забързано ежедневие. Обективни причини има доста семейства да не са оцеляли. Нали, не е само защото има несходство в характерите, защото ежедневието ни е побъркало нас самите. Трябва много силни характери, когато някой път трябва да преглътнеш нещо в името на това да гледаш, да не видиш дървото, да видиш гората. Това е с което се гордея и приятно ми става като хора да кажа, че съм добър човек. Няма на света на някой да съм отказал нещо, ако мога да го свърша. А пък да искат от мен нещо, което е много трудно и да го свърша, вече се разтапим. Че никой друг не може да го направи. Не знам колко е хубаво, защото реалният резултат е добър. Помогна си на някой. Дали това не е някакъв комплекс, някакво его, не знам, но трябва да ти отворя на душата. Обаче не всеки може. Това е въпрос на много неща. Аз безумно вярвам в Господ си мога. Има сила. Не може да се трудиш и един ден да не успееш. Не може да си добър и един ден да не успееш. Не може да си букук и един ден да не те накаже съдбата. Не може. Живот е голям учител. Затова си говорим до момента. Кой е най-големият урок за теб? Който, така, ако помниш, който те е пречупил, може би? Чудо. Точно днеска ме питаш. Преди 37 години, на днешния ден, извършвам престъпление и Господ ме спасява. И това направи човек. Какво се случи? Чудо. То не може да се опише. То е чудо. Той е в комунизма, 10 години пандис, знаеш какво се случва в затворите, в комунизма. Права кражба. Когато разбирам какво е, виждаме ни пари, пипам ги, взимам ги, отивам да си купувам обувки за абитуриентския бал. Виждам отворено, че може да взимам ни пари, като стигна вкъщи, като ги поборих, всяка следваща банкнота ми се отдърваше тялото. И Господ ме спаси. Ненормално. Някакъв човек, който е на висшите етажи тогава, бърза с затворен магазина. И сме двама души в магазина с служнически униформи. Аз излизам и другия вътре. И никой не го пита с кой беше, ти беше, как. В комунизма той сега не мога да в полицията да минеш метър. Уж е по-демократично, представи си тогава. Това е деня, в който промени живота ми. Повярвах, че има правда, че Господ ми е подал ръка и оттам нататък нямам право на грешка. След 4 дена гледах, 5, на 26-ти гледах Среднощен експрес, любими ми филм. Където той пише писмо на родителите си, извинявайте, за свема, който ви причиних. 21 май 86, първата си. Благодаря ти, оценявам го. Много. Първата си, чакай да го пиша в книгата. А ти на кой искаш да се извиниш към днешна дата? На кой искаш да кажеш извинявай? Със сигурност на родителите ми. Макар че са някъде горе на небето, най-голямото извиняване на хората, които са на земята, е на съпругата ми. Титан. Много силен човек и много ценен човек за мен. На децата ми, ако с нещо съм грешил от моята лудост, наречена баскетбол, аз смятам, че никога Симона не можеше да бъда с друга жена, освен жена, която е част от това нещо. Тя го приема, това моето ежедневие, то и нейното. Ако тя не е баскетболистка, не знам как може. Сега малко се побриха нещата. Аз съм цял ден в залата и се върна и само баскетбол гледам. Представя си жената дете до тебе, ако ние е баскетбол. То затова този отгоре знае с кой да те събере и с кой да те раздели. Абсолютно. Като я видях в залата, заминавах 6 месеца на командировка в Бразилия в едно казино директор. И казах, след 6 месеца се връщам, готви се. И така стана. Иначе човек трябва, това има няколко неща. Има две думи на света, които ако умееш да ги използваш, имаш право да присъстваш в живота на хората. Извинявай и благодаря. Похвали и критики много има около тебе. Кое те мотивира? Похвалата или критиката ти дава стимул? Похвалата ме задължава, критиката свръх ме амбицира. Свръх. Аз не се страхувам да бъда критикуван. Всяка грешка е преодоляване на трудност.
А най-голямата сила да си признаеш. Симона, 24 години съм бил треньор. Няма случай след загубен матч да не съм изгледал матч и да съм търсил моята грешка. Аз къде съм сбъркал? Симона има едно единствено нещо на този свят, което мога да поправя. Не е смислено човешката смърт. Всичко останало може да бъде поправено. Което изглежда невъзможно. Човешката психика, човека до тебе, те могат да променят всичко. Само трябва да искаш да вярваш. Ние подреждаме пъзела. Господ нарежда голямата картина. Когато взимаш решения, по-скоро с разума или с сърцето си ги взимаш? Емоция. Винаги ли са били правилните? Не. Със сигурност. Емоцията води до грешки. Но това е душата. Това е искреното. Това ти е дошло на... Ми ни усиновихме детето за един миг. Една статия. Една статия във вестник. Тя беше идеята. Е, моя мото. Аз се притеснявам как да кажа на Марги тя. Примири се, бе. Тя ме прати да купувам вкъщи бойдисват, наши приятели. Аз отговарям само да купа найлона, с който трябва да се завие, да не се нацапва паркет. Има няма един час, час и пълни. Тя звъни, къде си, бе? Хората тук стоят, чакат да донесеш найлона. Аз ходи да преговарям с докторите, какво е положението, каква е ситуацията. И до ден днешен тя разказва, пратих баща ти да донесе найлон и той се върна с бебе. Какъв баща си? Угаждаш. Не мога да кажа не, който е грешка. Утопис. Симона, аз смятам, че на този свят човек всичко може да постигне с устата си. Устата е много по-силна, от който иде мускул. Ако ти готов съм с най-големия враг да застана очи в очи и да говоря. И смятам, че ще успея да го убеда. Той, правдата е много относително нещо. Истината също. От едната страна изглежда по един начин, от другата. Тя много пъти е отражение на твоето желание, на твоето оправдание. Едно от нещата, с които се гордея, че Господ ме дали през киното, когато малък съм се снимал, тази свръхосвободеност, говоренето, комуникацията с хората, смятам, че ми е много силна черта и съм готов, нали, готов съм, не мога да се спра. Хиперамбициозен човек. Ако си представим, че може да си начало на спортното министерство за няколко дни, кои три неща би променил първо? Ето сега ти казвам, аз някой ден ще бъда. Българският спорт заслужава такъв като мен. Не защото аз съм по-добър от другите, защото аз имам волята и характер. На първото заседание на Министерски съвет, като се събъдат всичките, ще се обърне, ще каже господин министър-председател, вероятно ще съм най-възрастния, ще топнем, аз ще се каже да знаете от днес нататък. Вие, господин министър на финансите и аз, министър на спорта, сме точно толкова министри, колкото всички останали. И съм равен на вас. Равен съм на вас. И ще се отнасяте с уважение към спорта, защото спорта може да извади този народ от това състояние. Аз ще стана Симона. Защото знам, аз имам призвание да... Аз знам как да стане. Трябва воля. Що Орбан може, а ти да не може. Що? Що Орбан може да 2019 година да има 2 милиарда инвестиции в спорта? Инфраструктура. Всичко. Защо той може? Те са същите като нас. Говориме за посткомунистическа Унгария. Равна като нас. Живяла по същия начин. Що той може? Защото има воля. Само трябва да имат условия българските спортисти. Само условия. Едно не може да се отрече. Е единственият спорт. Дали заради големите успехи, до някаква степен, със сигурност го има и в непреклонността на Иляна. Иляна минава през тази страна и не е пукал от никой от нищо. Минава в добрия смисъл през трупове. Но това много помага на Иляна, но много помага на целия ви спорт. Минахте през някаква криза, така да смазващо предимство. И що може гимнастика, не може друго? Първо, защото няма отношение. Нали, един човек може да се пребори на база на свръхуспехи, на база на това, че тя е непреклонна, не може да откажат. Обаче, генерална стратегия няма за българския спорт. Във всеки квартал трябва да има зала за по 500 000 души, където тренират децата. Спорт
е било в комунизма държавна политика. Доказателство, че държавата, когато е за спорта, успехите са на лице, защото имаме потенциала, таланта и волята на българския спортист, то не може да... Не можеш демокрацията, която е много по-съвършен, с който всички сме се радвали на тази демокрация и сме искали, се плати сметката от българския спорт и българската култура. Де са местата на света, където могат да седнат различни? Бедни, богати, бели, черни, жълти, с различни идеологии, с различно вероисповедание. На футболния стадион и на концерт. Само там един до друг може да се срещна всичките. Спорт и култура. Нищо друго не може. Феномен е спорт и феномен е музиката. Тиця, аз ти благодаря, че първо, че беше мой гост. Но още преди това ти благодаря, че в живота ми даде възможност да те оценя като човек преди всичко. Трябва популярността, която имам, да бъде полезна на хората. С нещо, ако мога да бъде полезна. Да заразяваш и имунизираните. Да зарази и имунизирането към думата благодарност. Да. Благодаря. Ако ти днеска си благодарен на Хикс, утре и ще ти бъде благодарен на теб. Това е зараза. Благодаря ти много. Така завършват неделни нюанси. Днес гледайте ни и следващата неделя за последно този сезон, когато ще бъдем в компанията на човекът глас Краси Аврамов. Ще се потопим в тайната на японската кухня и ще надникнем в дебрите на нумерологията. От мен, Симона, приятна неделя и весел празник! Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find. With a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine?